В тъмната нощ, когато светлината на луната едва пробива облаците, аз често чувам шепота на демони. Те не са просто митове, а същества, които се хранят с нашите страхове. Спомням си една вечер, когато реших да проуча старата къща на края на селото. Стените й бяха покрити с плесен, а въздухът миришеше на забравени тайни. Докато се разхождах из стаите, усетих студен полъх, който ме накара да настръхна. В един момент в огледалото видях отражение, което не беше моето. Очите му бяха черни, бездънни, а усмивката му зловеща. Сърцето ми заблъска, но не можех да се откъсна от погледа му. Тогава чух глас, който ме призоваваше по име. С всяка дума, която произнасяше, стаята се изпълваше с мрак. Разбрах, че това не е просто игра на ума ми. Демоните не търсят само страх, те искат душите ни. И в този момент осъзнах, че единственият начин да избягам е да се изправя срещу тях. Но как да се бориш с нещо, което не можеш да видиш?